Сега, според законовите изисквания и според споразуменията, сключени с политическите партии, Българското национално радио предоставя възможност за участие в различните предавания на радиото на представители на политическите сили. Сега това, което предстои, е безплатна форма, интервю в рамките на 6 минути с представители на няколко политически сили, които ще участват на парламентарния вод на 2 октомври. Първи в студиото е господин Волен Сидеров, лидер на политическа партия Атака. Добър ден, добре дошли, господин Сидеров. Добър ден. Понеже времето ни е кратко, аз ви предлагам да минем по същество. Кажете, кой е най-важният въпрос според вас, който стои на тези избори и по който трябва да се вземе отношение, както да вземете вие отношение, така и другите политически сили? Най-важният въпрос е избирателите, не политиците, защото е много лесно от днешно време да посочиш политиците за виновници за всичко. Избирателите да застанат пред огледалото и да си кажат през последните 10, айде не 33 години, 10 години, къде бърках, какви грешки правих, кои неправилни хора избирах да ме поробват още и още и защо днес се оплаквам. Е, това нещо трябва да се го каже избирателя. Аз съм наясно с моя път, аз съм направил каквото мога, продължавам да правя каквото мога и ще го правя докато съм жив. Въпросът е хората в България, избирателя, народа, както се обичат някои да казват, суверена, да застане пред огледалото и да се запита какво точно прави или не прави. Защото с 60-65% не участващи в изборите, за каква представителна демокрация говорим, за какви избори говорим. С около 35% участие ще имаме парламент. От тези 35% ще бъдат тези, които ще направят правителство. Значи с 10% всъщност от имащите право на глас се управлява България. А ако това е представителна демокрация, значи аз съм римския пап. Добре, де, обаче все пак Атака има своите теми. На какво акцентирате в предизборната кампания? Да кажем, че част от хората, които сега ни слушат, не са имали възможност да се срещнат с вашите послания. Според вас, кое е важното, което трябва да се знае и защо хората трябва да гласуват за Атака? Атака си има посланията вече повече от 15, 16, 17 години. Те са известни. На първо място поставям излизането от колониализма. Колониализма, който ни вкараха през 2004 година в НАТО. От тогава сме военно обезсилени и 2007 в Евросъюза. От тогава сме икономически кастрирани, защото влизането в Евросъюза беше с условието да си затворим АЕС Козлодуй почти до края, не съвсем, но почти до края. Да затваряме тецовете, сега виждаме и това тече. Тоест да си унищожим енергетиката и да станем колония, да станем тук пазар за чуждите супермаркети, вериги, хранителни и прочее. Да внасяме всичко, освен магданоза отвън, и да изнасяме евтина работна ръка. Това се нарича свободно предвижване на стоки, капитали и хора. Ако това е свободното предвижване, аз го наричам свободно предвижване на роби от България към Западна Европа, които обслужват там чужди икономики, живеят като скотове, като животни и събират пари за своите близки. Това е днешният Европейски съюз. Ние трябва да напуснем тази колониална система, Евросъюза, НАТО, и да се ориентираме към това, което в момента се очертава като бъдеще на света. Това е това, което скоро беше тази среща в Азия. Аз се наричат, някои го наричат Шанхайско обединение, някои го наричат Евразия. Това е бъдещето, защото там са две трети от земята, там са най-богатите държави, там е най-големият човешки потенциал. Това в към къде което са най-богатите ние... държави? Ами това са Русия, Индия, Китай, Бразилия, Южна Африка, Саудитска Арабия, тези, които в момента не признават санкциите срещу Русия, не ги прилагат и искат да работят с Русия, а не да враждуват с Русия, както тук нашите пишмано правници ни набутаха в една връжда, която е вредна за България най-вече. Набутват ни в скъсване на отношенията, в прекратяване всякакви икономически връзки. А в същото време държави, като Турция дори, да вземе една съседна Турция, ми тя купи ракетни установки, противоракетни установки от Русия. Господин Сидов, доживях да давате за пример Турция. Да, давам за пример, защото там се води една много сериозна държавна политика,
Да, това може да ви изглежда парадоксално, но Турция се държи като държава, която защитава националния си интерес. Сега откъде минава тръбата? От Турция към Западна Европа, към Унгария. А трябваше да мине през Варна, тук в България, Южния поток. И той пак минава турски поток през България. Преминава, обаче ние нищо не разбираме от това. Защото Борисов направи потока без даже да направи отклонение за България. И сега какво излиза? Снабдяваме, не снабдяваме ние, Русия през Турция снабдява Сърбия и Унгария с газ, а ние се чудим от 1 октомври откъде ще дойде призрачният танкер. Една минутка горе-долу, малко повече ви остава. Добре, разбрах ви, излизане от НАТО и Европейския съюз, ориентиране към изтока, към Русия, към Китай. Тези послания, да, прав сте, чували сме ги и преди. Защо, господин Сидеров, партия Атака според вас имаше време, в което вие се явяхте на балотаж на президентски избори? Партия Атака беше в парламента. Защо не намирате място в Народното събрание според вас в последните години? Защото през всички тези години, повече от 15 години, беше нагнетявана една пропаганда, която обясняваше, че партия Атака е нещо лошо, вредно, аз самия съм злодей, който ще запали Трета световна война и така нататък. Всичко това даде отражение, няма как да не даде. Ние живеем в медийно време. Това, което хората слушат по медиите, то се предава от човек на човек и оказва влияние. Това е причината сега да не съм в парламента. Сега обаче на тези избори може да се получи изненада, в която Атака да се върне в парламента, за да посочи и за да покаже в крайна сметка, че оригинала е за предпочитане, не ментетата, които се появиха последно време. Добре. Само последно изречение да ви кажа, не с номера на бюлетината, кажете. 27 е номера на бюлетината. Ако се сещате, вие сте интелигентен човек от историята, колко милиона жертви даде руския народ в Втората световна война? 27 милиона. Това е числото на Атака. А Евросъюза и НАТО просто ще се разпаднат сами и тогава ние ще бъдем свободни. Разбрах ви. Волен Сидеров, лидер на политическа партия Атака.